Айде. Аз съм Barto Gaming и днес играме Minecraft. Hunger Games. Ето го с мен аутиста. Аутиста е само след мен. Взимай нещата и връщаме се на тази посока. С него сме тим, защото преди малко ни скочиха 5 в 2 зад нас. Ние при тази стил напред за айтеми и се връщам назад. Не, по-коше пар. Приятна чупане. Аре бе. Ти взех хуй неща. И аз. Ево това да го напуцне. И аз взех годе, най-пък и взех армор. Едех нагоре. На мен това ми се телепортна. Аутиста. Дриде. Пай Ево се. тука. Аз знам го май това мап, дето ти игра. Къде си? Алберт. Тука съм. Аз отивам да търся честове. Еми двамата се движиме заедно. И дай ако имаш нещо ненужно, като броня. Имаш ли тука. нещо ненужно? Да, ева, ето ти. Честпейт. Не знам, леко Това на по-налагва. атмосферата. Сори, че ви лагва. Имам преди на мен ми лагва, не сте само мен. Голямото. Там имаше често. Ела тука. Мете. Оня там. Дай го. Къде беше? То не къщи. Сега ще чуем дали да бъда с Това лидера. не съм. Атко ме често. Не бе празни. То. Там видях някой. Къде бе? Те го гори. Но тука бе. На 14 HP е. Аз ще го пресрещна. От тука е. Къде отиде? Алберт, къде си? Тука трепам един. А къде е тука? Какво случи? Къщичка, нещо? Мост? Не знам, аз съм на мида. На мида? Да. Не спалнимеш предвид. Да, знаеш какво имам предвид. Аз ще стрели, ако имаш лък. Не, един точно ме стреляше с лък. Къде? Аз ще ти хелпна. Не те виждам на спална. Къде си бе? Не знам, тук един ме стреляше. Ето ме. Айде. Кой искаш бе? Ще се рефилна след малко, така че трябва да пълним мида. Искаш ли броня? На ти броня. На ти протекшн. Ние преди това ще остана с тези протекшени. Не те сподвижда. Къде отиде? Аре не къде да ти има често е. Конова кълбо. Или Че? тук фермата. Аз ти имам да видя във фермата. Тук те могли да стопа. А тук мога да я ядеме. Гатяхте. Ние сме грайфери. Те щом не са се сетили, ние сме се сетили. Това е брейкинг и това ми е брейкинг. Ето на тия брейкинг каска. Къде бе? Фърлих тя. Нищо, поне знаем, че няма умрем от глад. Аз ги пих морко. Сега като се рефилнат, почваме да не сметим. Аз пак съм на говедо, съм се нафидил. Не бе, аре да сметим да убиеме всички, накрая двамата да се файтим. Да, печи. По-голям шанс имаме. Къде отиде?
Тука. Чове... Няма там. Ти си ходи. Тука чакам. Мгм. Аз ще имам да видя на къща. Окей. Ти ви... Мани, баталак. А така ме чест. Ема... What? А те се рефилнаха. Сори за брат ми. Те рефилнаха ли се често ето тук що? Да. Тя. И за какво мисля, че аз отидох на мида? Но ние сме само трима. То ми изяде от 10 копчета. Къде си да хелпна? Ти че към онова място. Ето го, ето го. Ще поям аз. Откъде ти имаме? Аре хелпни! Не мога, аз нямам, аз съм на 200 сърца, бегай. Бегам! Това ме цели. С лък. Бегай, бегай на кой къде ти погледне. Сори. Как те килна? С лък. Лъка му е много мощна, брат. 2 сърца и нещо. Бате, това е... Дед. Ти си дед. Той е full iron. Почти. Само че изплета му е с... Добре. Няма смисъл, по-добре цъкни му оби. Я виж мене, аз къв съм. Ека фортист. Дап, ония те разкарти. Има Iron мечове, лък на Power 2. Iron меч, лък на Power 2. Не знали? Не. Аз съм първо. Не знам какво стана, пичуи. Завърших на първо място. И това беше всичко с мен. До скоро.